защото повече пръзва тая на буци и затова така се сбива другата. Да, бе. Ако стана сега тук гледа от каква дупа са, колко пръз се скара. И филм ти ли правиш? Е, бе ли хубаво нещо? Давай, почвай да изкарваш. А тези пръчки са дебели колкото детски крак всъщност. Гошо стига до стената през това време. Няма мога да ги сръщи тя капале. Засили се с главата. Ле, прасна ги. Това е стигна в стена. Браво. Аз ти е топ. Браво, нали?